Здравейте! Аз съм Мария Русева, доктор по българска литература към Факултета по славянски филологии на Софийския университет Свети Климент Охридски и литературен сътрудник към Института по литература към Българската академия на науките. Днес ще чуете лекция на тема Империя на глада на Светослав Минков, особености на почерка. Настоящата лекция се провежда със съдействието на проекта Острови на неблажените – история на неконвенционалната българска литература от 1944 до 1989 година в нейния социокултурен контекст. Проектът се осъществява към Института за литература при Българската академия на науките, финансиран от Фонд научни изследвания към Министерството на образованието и науката. Какво включва настоящата лекция? Ще чуете кратък преглед на българо-японските междудържавни отношения през 30-те и 40-те години на 20 век. Ще бъде потърсен интересът на писателя Светослав Минков към източната държава, каква е неговата връзка с Япония, и след това ще бъдат проследени контекстите на появата на пътеписа Империя на глада през 1952 година, какво е мястото на тази книга в творчеството на писателя и какви са оценките на литературната критика в годините след нейното издаване. Страната на изгряващото слънце в българското съзнание се свързва с представите за таинственост и мистичност на далечния изток, както и с отчетливо открояващите се междукултурни различия по отношение на архитектурата и изкуството, религията и светогледа, писмеността и естетиката. Засилен български интерес към източната страна се открива през 30-те и 40-те години на 20 век, когато се полагат редица усилия за изграждането на приятелски междудържавни взаимоотношения. През 1935 година е създадена Българо-японска търговска камара в София, а в самия край на 1939 година е открита японска легация с официални представители в България. Междукултурните контакти се допълват и от появата на Българо-японски академичен клуб към Софийския университет през 1940 година, който си поставя за задача да запознае преди всичко академичната младеж, а ако е възможно и просветеното обществено мнение, с бита и културата на японския народ и с напредъка и цивилизацията на Нова Япония. В така очертания социокултурен контекст на засилено любопитство към страната на изгряващото слънце може да бъде вписана и фигурата на писателя Светослав Минков, който през 1941 година издава обзорната книга Японската литература – начало, развитие, представители. В нея са изложени в систематизиран вид водещи явления и писатели от литературната история на Япония. И още през периода 1942-1943 година, когато България вече е част от оста Рим-Берлин-Токио, Светослав Минков задълбочава своите контакти с островната държава, като се присъединява към българската дипломатическа мисия в Токио. Няма съмнение, че в годините след 1944 година престоят на острова се превръща в проблематичен етап от биографията на писателя,
предвид цялостното отрицателно отношение на новата власт към империалистическа Япония. Вероятно това е и една от причините, поради която през 1950 година, след проведено партийно обследване, Минков е наказан с порицание пред партийната организация. Писателят е поставен в деликатна позиция във връзка с условията за приобщаване към партията, доказателства за което могат да бъдат търсени в пътеписната книга "Империя на глада". В нея намира израз не само образът на Япония при посещаването му по време на Втората световна война, но и творческата метаморфоза на писателя, през която са принудени да преминат редица български автори в услуга на новия партиен строй. В "Империя на глада" се създава отрицателен образ на Япония с помощта на две различни концептуални стратегии. В хода на текста бихме казали, фрагментарно съшити едни до други стоят пасажи в насмешливо ироничен и в остро осъдителен аспект. От една страна, с помощта на литературни похвати, като иронията и пародията, характерни за стила на писателя до 1944 година, са осмени водещи явления от японския живот и култура. От друга страна, в книгата са добавени и части с преки идеологически послания. Ако иронията и пародията, като дискурсивни похвати, налагат дистанция между казаното и заложените смислови послания в думите, то образцовият идеологически изказ елиминира възможността авторът да бъде неправилно разбран. Книгата е симптоматичен пример за начина, по който машината на властта неумолимо навлиза в полето на литературата в годините на най-строг идеологически контрол от 1944 до 1956 година. Може да се изкаже обаче предположението, че посредством иронията и пародията Светослав Минков прави своеобразен опит да избегне написването на пътеписно-есеистична книга в изцяло конюнктурен стил. Тук е важно да се отбележи определението на Симеон Султанов за "Империя на глада" като своеобразна хибридна книга, някъде между пътеписа и публицистиката. И тук всъщност Светослав Минков се опитва да опази своя индивидуален почерк на фона на унифициращите задължителни идеологически методи, послания и герои. В книгата "Разказвачът на модерните времена" Валери Стефанов коментира стила на зрелия Минков като, цитирам, "своеобразен диалог съпротива с стиловете на вестника", край на цитата, и отбелязва знаковото място на иронията и пародията като, цитирам, "спояващи неща, благодарение на които многогласието от клиширани жанрови и стилови отломки се превръща в индивидуален почерк". Тук може да се каже, че в "Империя на глада" авторът разработва преобладаващо изобличителен прочит на така наречения капиталистически японски свят, вместо едностранчиво да възхвалява живота на японския работник, който симпатизира на идеите на комунизма. Заглавието на книгата "Империя на глада", в него са закодирани основните смислови посоки, посредством които Япония и японското ще бъдат възприемани през темата за различието. В него имперското начало се противопоставя на комунистическото,
но и също така японският империализъм е видян като главен причинител и виновник за глада и социалната нищета. В книгата на Румяна Пенчева Светослав Минков строго поверително пък се споменава първоначалният вариант на заглавие на пътеписа – Япония в жакет. Жакетът, като европейска дреха, отпраща към силоволното преобличане на Япония по европейски маниер, т.е. бихме казали нейното модернизиране. Япония в периода на управление на император Мейджи от 1868 до 1912 преживява мощен разцвет, благодарение на който през 20 век се утвърждава като силна в икономическо, политическо и международно отношение държава и получава определението хибридна нация, съчетаваща в себе си културата на изтока с технологиите на запада. Разгледани в съпоставка, първоначалният и окончателният вариант на заглавието демонстрират изместването на фокуса при интерпретирането на темата за различието. Япония в жакет, в положителна светлина, акцентира върху факта, че страната става друга на себе си, усъвършенства се, а империя на глада в отрицателен план отпраща към изначалното идеологическо противопоставяне между империализъм и комунизъм и в частност между японското и българското държавно устройство. Книгата на Светослав Минков е сравнително добре приета от литературната критика в годините след нейното издаване. В периодичния печат се появяват няколко рецензии, които одобрително изтъкват антифашисткото настроение на писателя, въплатено в японския пътепис. Във вестник Отечествен фронт от 9 ноември 1952 година Богомил Нонев пише, че Империя на глада е, цитирам, ярък изобличителен художествен документ, който ни разкрива какво носят милитаризмът и фашизмът за един народ, край на цитата, като в същото време, цитирам, е показано топлото, човечно чувство на автора към отродените и експлоатирани японци, вярата му в тяхната борба за освобождение. Край на цитата. В сходен дух звучи и рецензията на Иван Поп Иванов, публикувана в вестник Народна армия от 29 май 1953 година. Литературоведът изтъква, че в пътеписа е, цитирам, показана цялата грозота на капиталистическия свят, както и че е представена борбата за нова бореща се Япония. Край на цитата. Двете рецензии извеждат на преден план основния принос в кавички на Империя на глада. Тя хвърля светлина върху суровата действителност в страната и развенчава досегашните легенди, цитирам, за божествена империя. Край на цитата. Критическата рецепция на книгата се допълва от вестник Работническо дело, в който на 20 март 1953 година е поместена рецензията на Петър Петров «Една правдива книга за Япония». Наред с изказаната положителна оценка за пътеписа, Петров не спестява и неговите слабости, в кавички. Цитирам: докато образът на дребния буржоа и капиталиста са предадени силно, художествено и убедително, то представителите на работническата класа и селячеството
не са намерили достатъчно място в неговата книга. Край на цитата. Подчертан е дисбалансът при изображението на различните типажи, които съставляват японското общество, и нещо повече. Намеква се за схематизъм при представянето на японските привърженици на социалистическата идея. Цитирам: наистина, авторът е казал нещо по този въпрос в главата "Народът се бори", но то е твърде малко и схематично. Край на цитата. Тази теза се споделя и от литературния критик Петър Динеков, който я изказва съвсем непосредствено в статията "Сатирата в нашата литература", излязла на страниците на списание "Ново време" през същата 1953 година. Сериозна слабост, в кавички, на "Империя на глада" е, че, цитирам, в нея не е нарисуван в достатъчна мяра животът на японския народ. Край на цитата. Според Динеков, действителните конфликти са подменени с, цитирам, "случайното и нетипичното", край на цитата, а изобразяването на отрицателните герои трябва да става с ясно разбиране на политиката на партията, на задачите на комунистическото възпитание на трудещите. В този смисъл, книгата на Минков не успява да се впише в списъка с, в кавички, "изрядни" издания през 1952 година, тъй като вместо да се съсредоточи вниманието на читателя преобладаващо към, цитирам, "силата на новото, положителното, непоколебимата увереност в победата на социализма", това са думи на Петър Динеков, и измежду другото да се спомене за частния бизнес и развлеченията на средния японец, тя накланя везните тъкмо в обратната посока, като преимуществено набляга върху европеизирането и американизирането на Япония. Може да се каже, че смяната на първоначалния с окончателния вариант на заглавието на пътеписната книга не успява до край да поведе в новата смислова посока зоркия поглед на литературната критика. Написаното от Петър Динеков засяга фигурата на писателя. В документалната книга "Насаме с Светослав Минков" Симеон Султанов помества откъси от публично писмо, адресирано до критика Петър Динеков. То е изпратено до редакцията на вестник "Литературен фронт", но по неизвестни причини остава непубликувано. В него е изложен основният авторов замисъл да се създаде не утвърждаваща, а разобличаваща книга. Минков прави опит да се защити, като уточнява: "Моята задача беше да напиша книга не за японската работническа класа, а за враговете на тази класа." Тук коментарът на Симеон Султанов по отношение на това непубликувано писмо е, че, цитирам, "писателят брани гледната точка на сатирика, която в един момент му се струва, че искат да му отнемат." Край на цитата. И макар цензурата да стопира заформянето на евентуална дискусия по темата, в писмото на автора на "Империя на глада" е заложен основният въпрос за творческата свобода при избора на обект на изображение, както и при подбора на литературни способи за неговото постигане. Може да се каже, че появата на Минковия пътепис през 1952 година е както достатъчно късна и внимателно премислена с оглед на противоречивото пребиваване на писателя в Токио
по това време на войната 10 години по-рано, така и твърде ранна, предвид стеснения хоризонт на авторите и невъзможността да се разполагат в тематични полета, надхвърлящи границите на институционално разписания код на социалистическия реализъм. Ако се подходи към образа на Япония през зададената от Минков водеща оптика на разобличението на японското буржоазно общество, следва да се отбележи, че обектите на иронията и пародията се разполагат на няколко нива – историческо, международно и обществено. На първо място, разказвачът постави под съмнение мита за сътворението на Япония и въпроса за божествения произход на японската раса като наследник на богинята на слънцето Аматерасу. С помощта на иронично-пародийни преобръщания е развенчана легитимността на официалните японски издания и учебници, в които историческите факти са сведени до легенда или мит. Цитирам. Японските учебници по история могат достойно да съперничат на Библията, на Корана или на Илиадата, но императорското министерство не се смущава от измислиците и ги разпространява като неоспорими истини. Край на цитата. Несъстоятелността на историческата истина от своя страна изхожда от не по-малко насмешлива мотивация. Цитирам. На японците трябва да се внушава още от най-ранна възраст, че те не приличат на другите хора, които са произлезли от маймуната, а са паднали направо от небето с божествената мисия да владеят света. Край на цитата. Още в самото начало на книгата открито се критикува националистическият мистицизъм, върху който стъпва засиленото съзнание за колективна идентичност и принадлежност на японеца. Изобличение и завоевателският империалистичен стремеж на Япония, като е представен като алогична последица от съшития с бели конци разказ за произхода на японците. На второ място, скоростната модернизация и инфраструктурно преустройство на Япония са описани щателно, като в рамките на международната сцена държавата напомня по своеобразен начин на Франкенщайн. Япония е сравнена с многоцветен мострен панаир, където един до друг се нареждат несъвместими помежду си елементи. Цитирам. В съседство с леките японски къщици се издигат американски билдинги, английски котиджи и италиански палацо. До традиционното кимоно се явяват европейският костюм начело с жакета. Край рикшата с човека кон профучават велосипедът и автомобилът. Романтичната стрелба с лък, фехтовката и борбата джудо се побратимяват с футбола, бейсбола, голфа, бокса. Националните танци капоре, сакура, ондо и доджо сокуи преливат ритъма си в стъпките на валса, тангото и фокстрота. Тихите плачливи звуци на триструнния самисен се заглушават от акордите на пианото. Край на цитата. Читателят остава с впечатлението, че възприемането на най-високите достижения на Запада се случва не целенасочено и съобразно предварително изготвен план, а хаотично и не съвсем в унисон с традиционните възгледи и водещи културни особености в светогледа на японеца. Срещата на старото с новото, привнесено отвън, напомня на кич и безвкусица повече, отколкото на интегриращо се към последните нововъведения общество. Що се отнася до запознаването на японската публика
с забележителни произведения от областта на западноевропейската литература, музика и театрално изкуство, японската адаптация е определена като формално подражателство. На световната сцена Япония придобива образа на илюзионист, който, цитирам, размахва празния си цилиндър и после започва да вади от него някакви странни същества, които зрителите смятат за герои на японската митология. Но Япония пояснява, че тия същества са Спенсър, Декарт, Сезан, Бетовен, Толстой. Публиката се смее добродушно на наивния цирков шарж и награждава илюзиониста с поощрително ръкопляскане. Край на цитата. Опитът за запознаване на японците с емблематични имена от европейското изкуство е оценен като не особено успешен. Творбите са усъкатени, изгубили са автентичността на заложените културни послания, а на самите японци се оказва, че не им достига дълновидност при възприемането на изкуството заради самото изкуство, без то да бъде допълнително вклинявано в чужда културна норма. На трето място, от гледната точка на пътешественика, чужденец и дипломат, японското общество е описано като фасадна действителност, при която зад привидното гостоприемство се крие неистова подозрителност и усещане за, цитирам, неизлечима шпиономания, край на цитата. Японецът непрекъснато се съмнява в безкористното любопитство на пътника, зад което може да се крие сянката на опасен крадец, на дипломатически документи и на военни планове. Основното внушение е, че Япония съвсем не се заявява като отлична туристическа дестинация, тъкмо обратното. Чужденецът се чувства некомфортно, под непрекъснато наблюдение и не на място. Общуването с японците се асоциира с омотаването в някаква огромна паяжина, в която на жертвата все повече и повече ни достига въздух, предвид миловидното и постъпателно навлизане в личното пространство от страна на паяците японци. Изначалното недоверие, което се настанява в комуникацията между местни и чужденци, може да бъде обяснено както с културните различия, маркери на своето и чуждото, така и с напрегнатостта на историческото време, в което е запечатан образът на Япония в книгата «Годините на Втората световна война». Закачливо ироничният тон на разказвача се приплита контрастно с минорното описание на безработица, оскъдица, принудителна проституция и други. Ако в по-голямата част от империя на глада погледът на пътешественика се фокусира върху образа на Япония в контекста на своето и чуждото, то в издържаната в идеологически тон част водеща е темата за глада на масите. В спомените на очевидеца от 1943 година се разтваря все по-широко ножицата на възможностите между различните обществени прослойки. От една страна застават представителите на големите концерни на Зайбацу, които разрастват непрекъснато своите богатства и влияния. От друга страна е обособена групата на работниците, съставляващи, цитирам, колониална експлоатация на собствения народ, край на цитата, групата на селяните, цитирам, затъващи все по-дълбоко в тресавището на нищетата, на децата с лица, цитирам, възмъжали от всекидневния глад и други. В последните 2 глави на книгата народът се бори и Япония под звездното знаме на американизацията се има предвид,
Разказът се насища с стандартни изрази, характерни за социалистическия реализъм, за битието на японския трудов народ, за изостреното класово съзнание на японския пролетариат, за възможностите за евентуална бъдеща революция в Япония, за укрепване на японската комунистическа партия с болшевишки пламък и така нататък. И ако в литературния образ, изграден с помощта на иронията и пародията, на преден план са откроени спецификите и различията, открояващи идентичността на японската държава, то във втория идеологически план представената реалност се стреми да се доближи максимално до идеите на социалистическия реализъм, споделяни от тогавашния български читател. Япония би следвало да се възприеме както като екзотично различна и далечна, така и като идейно приближена и класово близка. На финала на тази лекция е важно да се обобщи, че образът на Япония в книгата на Светослав Минков «Империя на глада» се разполовява в две трудно съчетаеми стилово помежду си визии на чаровен фокусник в кокетен жакет и на митологично империалистично зло, което се е глад и предизвиква омраза. Безспорно, отрицателният облик на Япония в империя на глада, поместен между иронията и идеологията, изглежда парадоксален и чудноват, но може да бъде разбираем и обясним при полагането му в историческия контекст на написването на книгата. Материалът, който чухте в настоящата видеолекция, ще бъде публикуван като научна статия в сборник от конференция Паисиеви четения, проведена пред дните 10-11 ноември 2022 година. Заглавието на статията е «Империя на глада между иронията и идеологията». Благодаря ви за вниманието.